5,9 за трудност с тяло. 8,6 е оценката и за трудност с уред. Първа позиция към момента, което означава, че Украина осигуриха вече своите две квоти. Работата е свършена от техните гимнастички. А сега ще гледаме и топката на световната шампионка Дина Аверина. Да коментираме трудностите с тяло, които изпълнява. Безспорни са нейните качества и чистотата, с която играе. Но да проследим състезанието и да видим дали това, което показа днес, ще стигне за трета световна титла. Безспорно, изключително трудна гимнастика, безспорно сложността, която има заложена и изпълнява, би могла да компенсира грешките, които видяхме през днешния ден, но да видим отговори на преките и конкурентки. Национален финал обикновено, когато приключат и четирите уреда, завършват така доста ентусиазирано от двете сестри. Видяхме го и сега. Разлика и в щабовете. Ирина Винер стои на челна позиция, докато личният треньор на сестрите стои малко по заден план. А това, което ти отбеляза, как да, догони, тренерски догони, щаб. Също имаше стъпчици тук, да. Личен треньор на двете близначки. И я виждаме сега. Дина. Дина. Изчакват оценката заедно. 22,950. Дина повежда във временното класиране. Да, но не видяхме тези фантастични оценки от 24, както през първите дни.